Здравейте, ще ви представя схема за образуване и функция на хиломикроните. Хиломикроните са липопротеинови комплекси, които се използват за транспорт на липиди в кръвта, получени от храната. Това става в тънките черва, където се извършва резорбцията на всички хранителни вещества. Когато се приема липидна храна, тя се разгражда, липидите се разграждат изцяло в тънките черва до основни органични структури, след което се извършва един специфичен процес, който е само при липидите. Това се нарича ресинтез отново на всички специфични за индивида липиди. Например, специфични за индивида триацилглицероли, холестеролови естери, фосфолипиди и така нататък. Така че, след като се е извършил този ресинтез, в червата се формират едни големи мехурчета, наречени хиломикрони. В тях основният аполипопротеин, т.е. основната белтъчна част, се нарича ApoB48. И вътре в тях се намира най-много от всички липопротеинови комплекси триацилглицероли. И също така фосфолипиди, те са вградени в тази външната обвивка на самото мехурче, като хидрофилните части са навънка, а навътре са хидрофобните участъци. Но също така може да има холестерол, може да има холестеролови естери. И също едно от най-важните неща, това е съдържанието на масно разтворими витамини. Тоест, само чрез мазна храна, липидна храна, може да стане резорбция на масно разтворими витамини. Това са ДК, една запетайка слагаме и се получава 4 масно разтворими витамина D, E, K и A. След това хиломикроните, тъй като са много големи по обем, първо постъпват в лимфообращението, в лимфата, понамаляват по обем и след това постъпват в капилярите, кръвоносните. Там те поемат още някои други аполипопротеини, като C2, който се използва за активиране на ензима липопротеин липаза, и също ApoE. Това са така наречените взаимозаменяеми апота, т.е. те могат да се обменят, докато B48 е стационарен, той не се обменя. След което те се залепват, своеобразно казано, B48 се стои, C2 и E вътре са си пълни с същото, каквото е дошло от червата, и след това в кръвоносните капиляри те попадат на действието на един много особен ензим, който образно казано виси в умена на съда, така че хиломикроните, минавайки през него, този ензим се казва липопротеин липаза. По този начин, действайки върху триацилглицеролите, липазата отцепва масни киселини. И хиломикрона става по-малък по обем и накрая се превръща в едно, трябваше по-малко мехурче даже да го направим, едно по-маничко мехурче, което се нарича хиломикронен остатък. В него има много по-малко вече триацилглицероли и холестерол, и B48 си остава, както и ApoE. Този остатък заминава в черния дроб и се поема в него. Това беше образуването на хиломикроните, които пренасят екзогенни липиди, приети с храната, и ще бъдат доставени до черния дроб.